Алелуя! Здравейте на всички! Радвам се да сме заедно в Божието присъствие. Неговото съзаемо присъствие винаги сред нас и Той ни обича толкова много, така че Той ни е възлюбил с вечната си любов. Благославям всеки един вярващ, всеки един посветен човек, който обича Господа. Благославяме и невярващите и ви обичаме и ви насърчаваме да дойдете от към Божието царство, да се присъедините към нас, защото идват усилени времена, идват тежки времена и ние трябва да се обърнем към нашия Спасител, към нашия Творец, към нашия Създател. Вярвай в Бога, не спирай да уповаваш на Него, не спирай да се надяваш на Него, не спирай да разчиташ на Него. Той е тук заради тебе, Той те е възлюбил с вечната си любов и Той показа на дело своята любов. Искам да прочета едно слово и това се намира в числа 21 глава. От 4 стих до 9 стих и там се казва така: И когато отпътуваха от планината Ор към Червено море, за да обиколят Едомската земя, людите паднаха духом поради пътя и людите заговориха против Бога и против Мойсей, казвайки: Защо ни изведохте от Египет да измрем в пустинята? Защо няма ни хляб, ни вода и душата ни се отвращава от тази жалка храна. Затова Господ изпрати сред народа отровни змии, които хапеха людите, те измряха мнозина от Израил. Халелуя! Искам да ти кажа, човече, в Съдии 6 глава 1 стих казва, че израелтяните, вярващите, извършиха грях и Господ ги предаде в ръката на медианците. Искам да ти кажа, човече невярващи, когато вършиш грехове, когато вършиш беззакония, Бог воюва, Бог воюва, Бог изпраща тези болести, тези вируси с цел ти да се обърнеш към Него, защото Той е единственият спасител. Ти да се обърнеш от грешния си път и да го приемеш като личен спасител, като Господ в сърцето си. И по-надолу казва: Тогава людите дойдоха при Мойсей и казаха: Съгрешихме и говорихме против Господ и против тебе. Помоли се на Господа да махне змиите от нас. Искам да ти кажа, че Бог казва: Небесата са небеса на Господа, а земята Той е даден на човешките чада. Така че искам да ти кажа, не пренебрегвай тук водачите, пасторите, лидерите, понеже Той казва в Ефесяни в 4 глава, в 11 стих, Той даде на едни да бъдат апостоли, пророци, евангелизатори, учители, пастори. Така че Той даде. И ако ти излезнеш срещу Него, Той излизаш срещу Бог, срещу Твореца, понеже ние имаме част от Неговото помазание. Ние имаме част, ние сме помазани от Него. Част от своята природа Той е помазал върху нас, излял е върху нас с определена цел да извършиме съдбата му тук на земята. В второ летописи се казва така, в 7 глава, в 13-14 стих: Ако заключа небето да навали дъжд или спатя скакалци да изповеда земята, о шара машико ромом брекела рамаса, и ако изпратя мор между людите си, тогава людите ми, които се нарича с моето име, се смирят, потърсят лицето ми и се обърнат от грешния си път, да се помоля, тогава ще дойде и ще изцеля земята им. Ние трябва да бъдем хора на молитва, ние трябва да се обърнем към нашия Господ, ние трябва да сме смирени хора, при Бог няма велики хора, при Бог има смирени хора, които Бог употребява по велик начин. И Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Ние трябва да бъдем хора на молитва. Ние трябва да общуваме с Него. Това е разговор с Него. Не само да искаме ръката Му, която снабдява, която донася, която прави чудеса, а да търсиме самия Него, да търсиме лицето Му, да търсиме присъствието Му, да бъдем като Мария, която остана до край на гроба на Исус, докато не го видя. Учениците отидоха да известят, че Исус е възкръснал, тя остана до край. Да бъдем жадни, да бъдем там в нозете Му. Когато дойде изобилието, когато дойде благословението, ние да сме там като Петър в нозете Му, да паднем, когато ловим многото риба. Искам да ти кажа, че от плътското християнско няма да дойде успех. Петър се мъчил и се е трудил,
с човешки сили да постигне неща. Може би и ти си по такъв начин се чудиш как ще излезнеш от ситуацията, но Библията казва, че той дойде и му каза: отегли ладията си в дълбокото и хвърли мрежите. Искам да ти кажа, че опосредственото християнство, от хладкото християнство няма да дойде пробив. От това да служиш 50 на 50, от това да си 2 часа в неделната служба и след това да се вършиш беззаконие цялата седмица, Бог няма да те спаси по такъв начин. Библията казва: не всеки, който казва Господи, Господи, ще бъде спасен, но този, който върши волята на Отца ми. Така че предизвиквам те, ела и се потопи в присъствието на Бога. Ела, дай всичко от себе си, посвети се. Бог се връща за свята църква, неопътнена, без петно, без бръчка. Така че искам да ти кажа, че в Библията имаше 10 девици и 5 от тях опазиха маслото в светилниците си, не го изхарчиха, не го разпиляха, а 5 от тях го разпиляха. И посред нощ се казва, че младоженеца дойде. И готовите влязоха и вратата се затвори. О, Бог ти дава шанс. Днес, ако чуеш гласа на твоя Бог, не закоравявай сърцето си. Не се отделя от Него. Приеми го за твой личен спасител. Ако си вярваш, посвети се, влезни по-дълбоко с Него. Той те чака. Той казва: ето, аз стоя на вратата и хлопам, и ако някой отвори, ще дойда и ще вечерям с него и той с мене. Той иска да общува с тебе. Вечерята символизира общение с твоя баща. Той иска да общува с тебе. Той не иска само да му кажеш нуждите си и да затвориш телефона, да заключиш, да искаш само да снабдява, само ръката му. Иска да търсиш лицето му, като Мойсей. Искам да видя лицето ти. И ти трябва да изуеш обущата си. Когато Мойсей беше призован, той каза: изуй обущата си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. О, твоите пътища, твоите нозе, облечи се с Божите се оръжие. Земи обущата на благовестието и се отдалечавай от грях, от беззаконие. Подготви се за твой отец, за твоя баща, понеже той идва. Той идва скоро, той идва. Толкова усилени са времената, че той идва, хора. Нека да се осъзнаеме, нека да дойдеме на себе си като блудния син. Той нямаше претенции, той каза: ще отида като един от слугите. Ела такъв какъвто си. Не дей да гледаш кой какъв е и кой те е наранил. Бог ти казва да не седиш много в твоите рани. Бог излива масло и вино. Ти нямаш право да седиш в твоите рани. Така че ние виждаме, че човека, който беше в Ерусалим, това символизира вярващия, там беше присъствието на Бога в Ерусалим. Той се отдалечи, пътя за Ерихон. Искам да ти кажа, че по пътя, когато се отдалечиш от Бога, от Създателя, от твоя Творец, от този, който те е създал по своя образ и подобие, ти приличаш на Него и ти си създаден вечен, твоята душа живее вечно. Така че те го нападнаха разбойници по пътя. Искам да ти кажа, че вън от Бога няма живот за тебе и за мене. Ще се случват неща, когато няма неговата протекция върху тебе. Така че вземи решение да се посветиш. И какво направи добрия самарянин? Той изля вино и масло. О, това, което ти трябва да направиш, да излееш масло и вино върху такива хора, които са наранени. Ти трябва да ги заведеш в гостилницата си. Там, където е църквата, там е мястото, където е събранието на светиите, общото събрание на светиите, еклесия. Там слиза духа на Бога по един мощен и велик начин. В второ летописи, в 7 глава, в 1 стих, се пише там надолу, че докато Соломон строеше Божия храм и завърши Божия храм, тогава се изправи там на алтара и той не можа да служи и падна огън от небето поради присъствието, поради славата на Господа. Искам да ти кажа, че там е силно присъствието му. Там, където сме събрани светиите, слиза Бог по невероятен начин и върши чудеса и знамения. Така че ела и бъди част от това, което Бог прави. Бог ти дава шанс. Бог казва: ето, поставих пред тебе живота и смъртта.
благословението и проклятието, здравето и болестта, но приеми живота и ще живееш. Приеми Твореца, приеми пътя, истината и живота. И в Библията се казва в Йоан 3:16-17, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Защото Бог не дойде да съди света, но света да бъде спасен чрез него. Така че Бог те вика, днес, ако чуеш неговия глас, не закоравяй сърцето си. Днес е спасителен ден, днес е ден, който да се промениш, днес е ден, който да се покаеш, да приеме своя Господ за личен спасител. Покаянието, думата покаяние означава да обърнеш гръб на света, на дявола, на плътта. Така че, покай се, бъди като Йов в първата глава, в първи стих казва, че Йов беше праведен на земята и той се боеше от Бога и се отдалечаваше от зло, отдалечаваше от зло, от греха, от дявола, защото неговата участ е там в огнения пъкъл и Бог е създал ада за дявола, за лъжепророка, за неговите демони, които паднаха, които ги изгони от небесното царство. Искам да ти кажа, приеми Господа и ще бъде спасен. И чуй, по-надолу се казва така. И Господ рече на Мойсей, направи си от мед отровна змия и я служи на висока върлина и всеки ухапан, като погледне на нея, ще остане жив. Алелуя! И тъй Мойсей направи медната змия и я сложи на най-високата върлина. И когато змията ухапеше някого, той като погледваше в медната змия, оставаше жив. И на друго място се казва така, това се намира в Йоан 3:14-15. И както Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. О, той е вечен живот и принадлежи. При него има пълнота от радост и всякога веселие. О, при него има венец вместо пепел, облекло на хваление вместо унил дух. Ела, такъв какъвто си, при твоя Творец, при твоя Създател, при твоя Господ, този, който победи смъртта и ада, този, който беше с Седрах, Мисах и Авденаго, които казаха на царя царю, ние няма да ти се поклоним на образа ти. Нашия Бог ще ни избави, но дори да не ни избави, ние няма да ти се поклоним. О, не се покланяй на звяра, на белега. Не се покланяй на князът на този свят, за каквото и да е. Но бъди като тях, като Седрах, Мисах и Авденаго. И ние знаем ситуацията, какво стана. Тези, които усилиха пеща, 7 пъти повече те измяха, а Седрах, Мисах и Авденаго останаха живи. И царят отиде да провери какво става. И той видя, че бяха четирима и един беше, който приличаше на Божия син. О, искам да ти кажа, че дори в долината на мрачната сянка, ако ходиш, Давид казва, няма да се оплаши от зло. Ние само ще ходиме, ние само ще минаваме от там, но няма да оставаме от там. Бог ще ни въздигне, Бог е с нас. На друго място се казва Йова Рохи, който значи в 23-ти псалом, Господ. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Това означава, че той снабдил всяка една нужда в дух, душа и тяло. О, хора, живота, който го живееш, е твой и той ти дава шанс днес да приемеш Господ и да бъде спасен. Днес да бъдеш част от това, което Бог прави. Той иска да се обърнеш към него. В земята живя един богат човек, който се обличаше в висон и в морал. Имаше всичко в изобилие и в излишък. И имаше един беден човек на име Лазар, който стоеше пред портите и се хранеше от трохите, които хвърляше богаташа. Но дойде време и двамата умряха.
И един отиде в ада, а другия, бедният човек, отиде в рая, в лоното на Авраам. И тогава се пише в Библията, че богаташа се обърна към Авраам и каза: остави Лазар да притопи пръстите си във вода и да намажи устните ми, защото тук е много горещо. Там огъня не угасва и червият не умира. Искам да ти кажа, доброто нещо е, че Бог не е дошил още. Ти имаш още шанс. Размисли, човече, време е да се покаеш, време е да се обърнеш към твоя творец, към твоя създател. И тогава богаташа се обръща към Авраам и му казва: остави ме да отида на земята, защото имам 5 братя и те не знаят какво се случва тук. Но Бог му каза: имаш Авраам и пророците, имаш Библията, имаш хората, които проповядват тук Словото, имаш пастирите, които са посланици тук на земята. Хора, искам да ти кажа, че ние сме хора, които сме временни на тази земя. Ние сме кратковременни. Ние сме за малко тук на земята. Хората, толкова е тежко днес, нямат време за Създателя. Всички са с наведени глави. Всички са обесърчени. О, време е да се вдигнеш. Време е да издигнеш погледа си от към твоя Спасител. И Давид казва: издигам очите си към Господа, откъдето идва помощта ми. О, искам да ти кажа, дигни очите си към твоя Творец, към твоя Създател. Вижте, хора, понеже ние съгрешихме, ние всички съгрешихме, казва в Римляни 3:23. И не заслужаваме да се прославяме от Бога. И в Римляни, в 6 глава 23 стих казва: защото заплатата на греха е смърт, ние заслужавахме смърт, а Божия дар е вечен живот. О, искам да ти кажа, че Той наистина понесе печелта ни и със скърбите ни се натовари. Той остави небесното си царство с една единствена цел — да дойде тук на земята, защото Той е възлюбил да вземе греха върху себе си. И там на Гециманската градина имаше голяма агония. Това се намира в Лука 22 глава от 40 стих до 46. И там се говори, че Той се отдели учениците си и Той се помоли насаме за своя Отец, и докато се молеше, Неговия пот се превърна в капки кръв. Имаше агония там на място и Той каза: Отче, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша, но не моята воля, а Твоята да бъде. О, искам да ти кажа, че Той понесе всичко това на кръста. И когато се върна, учениците спяха, заспаха. И Той им каза: защо спите? Бдете и молете се. Време е да се екипираме. Време е да бъдем като Данаил. Независимо от забраната, Той се молеше по 3 пъти на ден, отваряше широко прозорците. Имаше общение с Твоя Творец. О, искам да ти кажа, че Той го избави от там, от рова на лъвовете. Бог изпрати ангел. Той ще те избави. Той ще дойде да прибере своите деца, да са там отдясно с Него. Алелуя! Толкова добър Бог имаме. О, шарамасико румбреке, ларамасон долоременнике. Толкова чудесен Бог имаме, хора. Време е да се надигнеме, време е да се посветиме, време е Господ да напълни светилника ни с масло, с ново вино. И Той казва: ще направя нещо ново, не си спомнете за древните неща, за старите събития, ето аз правя нещо ново. О, Той ще направи нещо ново, Той ще поднови силите ти като на орлите, ще тичат и няма да се умори, ще ходиш и няма да ослабнеш, защото Неговата ръка е върху тебе. Искам да ти прочета едно слово. Така казва първият и последният, който умря и оживя.
И в Откровение 2.10 се казва: бъди ми верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. И в Откровение 3.5 се казва: който победи, ще се облече така в бели дрехи и аз никога няма да излеча името му от книгата на живота, но ще изповядвам името му пред отца си и пред неговите ангели. В Откровение 3.10 се казва: понеже си опазил моята заповед да търпиш, то аз ще опазя тебе от време на изпитанието, което ще дойде върху цялата вселена, да изпита уния, които живеят по земята. О, шарама килоро мумбреке! И в трета глава Откровение 11 стих се казва: ето, ида скоро, дръж здраво това, което имаш, за да ти не отнеме никой венеца. Алелуя! Сега ще се моля с тая молитва. И ако искаш да повтара след мен, ако искаш ти да приемеш Господа, докато говоря това видео, о, Бог те иска, Бог те иска. И той казва: ако някой дойде при мене, никога няма да го изпъдя. Той те чака с отворени обятия, като блудния син. Ела, ела, ела. Всеки ден чакаше своя син да се върне. О, искам да ти кажа, че той те чака да дойдеш на себе си, да се осъзнае, че вън от него няма живот за тебе. Алелуя! Повтаряй след мене: Господи Исусе, благодаря ти, че аз няма да умра, но ще живея. Благодаря ти, че аз няма да отида в ада, но ще живея завинаги с тебе в небето. Благодаря ти, че ме приемеш такъв какъвто съм, такава каквато съм, с моите минуси, с моите недостатъци. Благодаря ти, че заличаваш миналото ми. Благодаря ти, че аз ще живея за вечни времена с тебе. Аз те приемам като личен спасител и Господ в живота си. Благодаря ти, Господи, че ти си ми приготвил венец вместо пепел, облекло на хваление вместо унил дух. Така че аз се покаявам и те приемам за мой личен спасител и ти благодаря, че ми дава сили от тук на там да вървя в пътя ти. Благодаря ти, че и моето име е записано в книгата на живота. Благодаря ти, Исус. И нека кажем заедно: амин, татко, благодаря ти за твоята могъща и велика сила. Бъдете благословени, хора. Благославям ви в името на живия всемогъщия Бог Исус Христос. Алелуя, благословени бъдете. Планините ще прескочиш, сенки ще растеш, за да ме спасиш. Стените ще се бориш, усите ще си веш, за да ме спасиш.